Здравейте, Фейс и Ютуб маняци! Продължаваме с ритъмбокса на 100 на 100 кинта. Да разгледаме някои солца. Които, нали, ще можете да ги използвате. В принцип, можете да импровизирате. От себемола. Или от до минора, но по принцип от си бемол минора в ла бемол мажор, или от до минор в си бемол мажор можете. Така по-често, нали, го правят, особено, нали, елитните музиканти, като Орлин Памуков там и други също. Но за сега аз мога да ви покажа от ла минор в сол мажор, после ще видим и от до минор в си бемол мажор или от си бемол минор в ла бемол мажор. Може да тръгнем от нещо просто. Тамбок ще дочим. Сао Бог!